Айде, яло, братчето, тайни нашия братчет. Так. Ай, краставица. Айде, ще малко. Ай, малко, бака. Тони, направим. Браво, братчет. Лека. Край. Браво. Айде. Тони, дай му нищо. Баки. Тот. Баки. Баки. Дигнала. Дек чудо. А он тера пари, бе. Чава пари он. А така иначе не ли стакиш? Айде ба са, размайни друг път ки му дай са. Направи наши хайки ли дам. Так. Ай. Направи, значи имаш ги, яли, гледай. Гледай. Сега са, якаш ли ми тук? Ке отивам да говоря да слуша. Чакай, так да усне. Не, да ти дропна как стане. Как стане. Как краставичка са? Добра ли краставица? Ще. Утре на базен да сте бе. Баки. Лапса. Так. Кажи, мамо ебем. Тони, ама не си пробвал комбинация краставица и цигара. Кажи. Не е пробвал, не знам, не е пробвал. Дацата ли те даде? Так, лапса. Так. Браво, брачет. Кажи малко, баки, ги дам да знам. Кажи, мамо ебем. Мамо ебем. Ай, кажи. Мамо ебем. Не, май така от такта май на два бокса, знаете какво ще правя. Кажи, мамо ебем. Чек, друга. Лей, пръстче, брат. Пръстче, брат. Мамо ебем. После? Абе, погледна му. Ке бе да ме не си, има време. Нервираш ли си? Не се нервирам. Кажи малко, мамо ебем.